Здравейте на всички, това ще бъде малко по-дълго видео, предполагам, не знам колко ще е дълго, но всъщност този път няма да говоря глупости. Ай, глупост ще говоря, но излезе новия Operation в CS днеска или е бил с нощи, Operation Wildfire, и си го взех, изпълних една мисика вече, която е с молотовките тази. И ще видим новите мапове, ще видим Нюк, аз се разцъках малко Deathmatch на Нюк, но още един мап забравил какво е. И сега ще ги прегледаме, всъщност в Offline with Bots ще ги... разгледаме, като се замисля. Ами, първо ще покажа Нюк, защото е най-интересният мап, после ще разгледаме и другите мапове. Сега, първо да кажа за Нюк мнението ми. Всъщност променили са го, да, има някои промени. Повечето неща, нали, аутсайда не са чак толкова. Всъщност има си промените, се мисля. Но общо взето мапа пак си е същия. Тоест, няма да се загубите на мапа, ако играете за първи път, поне така предполагам. Просто са сменили някои неща. Toxic, B-Bomb сайда е доста променен в момента, на loading screen изглежда почти същия, не само текстурите сменено. Наистина B-Bomb сайда е така доста по-различен от преди. И сега ще ви покажа. И ще ви кажа кое не ме кефи от нещата, които са направили. Първо, али... Чай, как беше се? Стак гейм едно. То ми трябва? Окей. Добре, перфектно. Кое не ме кефи? Не ме кефи, че мап абсолютно много детайли на мап. В смисъл, дори Cobblestone, който беше до сега най-товарещия мап, не е толкова товарещ, колко Нюк. Както виждате на Нюк в момента ми се ебава майката просто на компютъра. И да. Но нека го разгледаме. Мапа аутсайда. Добавили са стълбичката, която е малко по-удобна се качвате. Не е нужно да се качвате през тия кашони. Още една стълбичка тук. И Silo Jump са го направили дори най-големия нуб да може да го... В смисъл, какъв трябва да си олигофрен да не мога да скочиш, това не. Малко тъпо, де Silo Jump-а беше готин, беше all about skill, team play and shit. Вече са го променили, да? Няма значение, сега терористите всъщност имат малко повече така. Няма да е чак толкова CT сайт мапа, защото терористите лесно могат вижте да стигнат до Heaven. Лесен достъп имат. И това е доста готино. Също така, не са преебали доста важна част, която беше ето тука. Ако си спомняте, виждате, че даже тук са го направили вече, можеш и сам да се качиш. Което е много готино, преди трябваше някой да те буста, но ето виждате, че е готино, има си тук... Също няма, няма стълбички, търсваме си, но тук се качва отгоре. Да, кърсваме. Е, така се качва отгоре. не така. Е, през празната дупка, наверное. Логично е, така. Значи това се го промени, има някои готини неща, които вече може да ги правиш, като преди не можеше. Ето как изглежда горната част на сайда. Но тук не можеш да се ходи, ако не се лъжа. Не би трябвало, не може. Обградили са го, ще стрейфна, но не може, да. Добре, това е готино, че са го направили, само тази страна може да се използва, защото преди може CT-та да стават много гадни позиции, които терористите не могат да излизат от тук от тази врата. Сега вече от тази врата ще е много по-лесно да излизат. Нека видим, защото аз тук не съм го разглеждал това. Лобито, ето виждате. Тук синьото са го променили. А бомбсайда вече виждате, че можеш да се качите горе. Виждате, че има много така... явно не се качва така. Има си явно начин да се качи горе. В смисъл не са го сложили просто ето така. Полагам, има начин, но... Или си спус се качва, или просто тук може да качиш. Нямам идея също. Но виждате, че има стълба, може да качиш отгоре на тези ядрени неща. Така изглежда А бомбсайда. Виждате, тук е малко преработено радиото и към рампата, честа. Тоест всичко преработено, не? Цяло е готино. Тук ми ще ми е интересно дали на това място ще мога да се бустате. Трябва да проверим после. Сигурно ще има доста мазни буст спотове, защото все още едва ли Valve са проверили всичко. Днеска го пуснаха и... Все някой ще се опита да търси експлойт, шитов и така. Така го бебвам сайда, обаче както виждате на тук не можете да ходите. Да сте една малко шантава. Но е готино, също доста ме кефи пода на бебвам сайда, интересен е. Звуците обаче никога не са ме кефили на Нюк, винаги много крипи са звуците. Това е Токсика или също не знам какво е това в момента. Декон се казва това в момента. Токсика би трябвало да бъде ето това. Вижте, че са го променили. Токсика, нали, преди беше ето тук някъде и тук беше тази врата, беше точно също тази врата. Но да, ето вижте, че е променено. Има прозорец, който, нали, вече нали, ви позволява по-лесно да убиете терориста, като е заложил и се крие някъде. Да, това е Toxic. И явно има нова позиция, която е декон, която ще покажа как се стига освен от тук. И това си е нормалното. Коментаторската кабинка тук. Пулта на Skrillex. Като
като цяло нещата тук, нали, променени са, но, но са разбираеми. Вентовете нека ги видим. Вижте, че няма десен вент, има само ляв вент вече. Само тук на лявата страна може да се качи, десен вент е затворен. Което от една страна е добре, предполагам, защото като се опиташ да пазиш бомбата, можеш просто да станеш тук и някакси по-лесно ще пазиш тези ъгли, отколкото се няма да идва никой отгоре, някакво, да я знам. По-малко ъгли имаш да гледаш. Добре са го измислили и как се стига до тази новата позиция, която се казва явно Декон. Да, показвам как стига. Всъщност. От тук надолу, преди тук беше, нали, стена, но вече може да стигне. Нека излезем на аутсайда да го видим. Отново тук мангалската позиция за Макс 7, като може да станете. Тук не знам дали може да станете без обид. И тук също готино се го измисли, че може да станеш в тази стаичка. Направи си малко стаичка, която може така леко да се кашираш. Може да снайпваш с АВП-то. Гаража отново е прекалено голям и тук има места за каширане. Но това е част от чара на играта, опа цигарата ми изгасна. Докато пуша, докато говоря, докато пуша. Африка. Да, мисля, че това е мапа. Не е чак толкова променено всичко, че отгоре също дали смоковете още могат да се мятат. Да, могат. Още може да правиш яките смокове отгоре. Ми да, всъщност, интересен е, готино е направен, хубав е дизайн, но единството нещо, което ми харесва е, че тази класа е пребали, не мога вече да се кашира. Не, бавам се, не е това. Не ми харесва просто, че прекалено много детайли и лагва прекалено много. Това можеше малко да ги спестят детайлите, малко така по-стабилно да върви сега в компетитив. Аз просто не играя компетитив на нюк, защото просто не може да му игра с по-малко от 60 фрейма. Не ми харесва. Нека прегледаме и другите мапове. Добре, ще видим Круиз. Аз не съм ги гледал, значи само на един играх, не си пълно кой беше от всички тези. Но да. Също не знам дали има други апдейти към... Нека просто прочетем. Да, ето. Gemini Campaign. Тук също всички информации, които можете да... да видите за нови апдейт, като цъкнете на апдейтс и ще ви зареди всички простоти, които са ви нужни. Тук малките апдейтчета, всякакви простоти, така че, който от вас иска да си чете. Ето има промени на кеш всъщност. Да, тук някакви basic шитове. Ами да, нека видим сега маповете, защото за това явно сте кликнали на клипчето. Ще видим първо Круиз. Вау. Това е на някакво корабче явно, това е бас якото. Обаче ми изглежда малък този мап, не знам, смисъл, това са заложници ли? Да, са заложници този мап. Това ще бъде интересно всъщност. Ето такива мапове ми се искаше доста да има в CS, защото въобще не ги правят напоследък, някакви готини са заложници да има, да е фън. Да, ще ги видим. Всъщност... Виждам тук, че има няколко сини зони, има три сини зони на мапа, които не знам какво означават и две зелени, които са спауновете, предполагам. Но тези сините зони... Това, зоните на... не би трябвало са зоните на заложниците, не виждам. Нямам идея. Да, ще видим. Нека се пуснем терористи, например. Добре, нека разгледаме сега мапа. Това ще бъде интересно. Тук не може да се ходи, окей, явно... Ето този мап ми харесва, ще се изглежда готин. Ето има вода, която е low quality. Така че, голяма работа по тук. Къде са заложниците? Ето го един заложник. Къде е един заложник? Друг заложник е. Друг заложник е тук. Не знам си, аз не мога тия мапове да ги коментирам, просто ще се разхода из тях набързо. И така, защото нямам никаква идея кое къде трябва да е на тия мапове цяло. Тук не може да се ходи. Има много места, които не може да се ходи на мапове, както гледам, което много ме притеснява и ми изглежда много странно. Има много етажи. Нефо, объркващо е! Аз този мап явно няма да мога да го разбера. Това явно е City Spawn, както гледам. Това най-вероятно трябва да е City Spawn или място, където трябва да стъпи заложниците.
Да, хостиджа е там, където трябва да се завърши с другото си спално. Тук някакво казино има, което разбито. Нисан 350Z. Да, някакво гледам всъщност този мап. Този мап ме депресира малко. Ще видя, имаше един мап всъщност само... който... Кой беше? Да, този Empire го играх, него мога да ви го... Да, него ще го пусна, за да ви го обясня, защото него горе-долу знам кой къде е. И ми хареса този Empire, изглежда готи мапа. Макар че малко ми напомня на... на някаква смесица между Assault и... и Season и Train, нещо такова. Не, Season ми... Да, стария Season, Assault и Train, нещо такова. Но е... много е странно. Сега ще ви го покажа да го видите. И все пак се надявам тия community мапове да ги оставят в играта. Аз не разбирам, защото като свърши Operation-а, махат маповете. Това е много тъпо. Просто като свърши Operation, оставете си маповете да ги има в играта, какво толкова ви пречи хората да му искат да играят компетитив. Сега някак играем компетитив на Season, някак играем компетитив на Ali, някак играем компетитив на, на Black Gold ли как беше. В смисъл има готини мапове, които реално са ги махнали, а мен доста ме кефиха. Back Alley. Тия маповете трябваше да ги оставят. Ексет с граната. Да мога да се разхождам из мапа. Добре. И сега ще го покажа, защото тук е тест спауна. Малко е странен този мап. Тук има... Това е лонг сигурно, аутсайд се води, но... Не ми изглежда като лонг. Има два пътя да стигне. Също има доста пътища, по които да стигнете до бомбсайда, което доста ме кефи, защото мога да стигнете от тази бомбсайда от тука и излизате, вижте, директно влизате на бомбсайда. А вижте къде е спауна, просто трябва да минете през тази вратичка. Ето от тук. Завивате и вече сте на бомбсайда. Без проблеми мога да се влезе тук. Също можете от тук да минете на сайда. Също можете отвънка да влезнете на сайда, отдолу можете да влезнете на B сайда, тук е за B сайда всъщност. От тук можете да дойдете за A сайда. Тук има готино нещо като Heaven сигурност, не какво знае Heaven, не трябва да е Heaven. Не, имаме, не се води Heaven, не. Но мен, да, сега казвам Heaven, за пример. Но изглежда готино, тук можеш да снайпваш и да гледаш тази позиция и тази позиция. Към B-то има доста интересни вентове между другото, които са... В смисъл не са от тъпите вентове, защото някой отдолу може да застане и да кампира. Удобно е за кампиране отдолу. Тук това да го че също удобно да чекалиш, да си нагъл. И B Bomb сайда си е абсолютен трейн, бих казал. Това е B Bomb сайда. И ако че конектора реално ти е тази шахта. Тук излизаме сега. Всъщност от тук сититата... Ще покажа спана на сититата. Ако спана на сититата, те от тук му тръгнат към бето. И от тук го пазят. Всъщност директно не отиват на без сититата, което много е странно. То мап ми изглежда така доста тесайдед, защото терористите... Те могат да ръшкат абсолютно навсякъде и да влизат навсякъде без никакви проблеми, защото те могат да стигнат до тук за нула време. И просто мятате ни смок, тук ситите нищо мога правят и си задолу в бето, което е доста странно. И тук може да си заложите бомбата. Тайчка може се, не може да се тайчка. Ами да, това е мапа, не знам също смисъл, не ги знам позициите, които да ви покажа, но този мап ми кефи ме горе-долу. Другите още не съм ги видял, но сега ще видим още един мап и с другите не ми се занимава, вие ще си ги проверите, защото ще стане... В смисъл да, 14 минути вече снимам, а не искам да става прекалено дълъг клип и да ви оттекчавам с всичките мапове. Вие сами може да ги пробвате, не е нужно да купувате Operation-а. Ето, искам да го пробвам, защото съм го виждал в workshop-а този мап и ще ми бъде интересно да го чекаутна. Правил го е FM Pwn, ако не знаете. Това е човек, един от пичовете са направили кеш. Заедно с Пене и Вулкано. И това е, че доста хора са работили над повечето мапове, както виждате. В смисъл не един човек да го е правил мапа, доста хора. Което е готино, защото си вкарват, всеки си вкарва възможно най-готините идеи за мапа. Тестват го заедно, проверяват, някакви имат... В смисъл...
реално правят доста работа. И главно за заради самите мапари, които правят маповете CCL Mass Operation-а. Тия пичове доста се трудят да правят мапове и такива работи и все пак някакси трябва да ги подкрепиме. Както знаете, част от парите от Operation отиват при мапарите. И да, и бях гледал някакво клипче на този мап и ми изглежда наистина много готин. Жалко, че на 3 клик с Филип мапа не са го добавили сените, ако не се лъжа. Или... В смисъл, маповете наистина на 3 клик с Филип са готини. И трябваше поне един от неговите мапове да добавя, защото наистина много готини прави, но... Други Operation... Има време. Някои от идеите на 3 клик с Филип всъщност за Нюк са добавили, защото... Спам като цъках в неговия сервер, той беше направен и сервер и... Там тествахме... новия нюк, който той беше направил, нали? И беше го направил доста готино, без менене на текстурите. И... Чакай се изкеф, ако бяха добавили неговата версия на нюк, всъщност. Но и тази се става, но на тази лагва, докато тази на 3 клик с Филип нямаше никакъв лаг. Между другото съм забелязал, че винаги B-бомб сайдовете на всички мапове са по-готини от A-бомб сайдовете. Кажете ми, един мап, на който A-бомб сайдът е някакъв по-готин, по-пичакски от B-то някакво. B-то винаги е по-уютно някакво такова. Вижте, просто... Аз просто като застана тука, все едно съм си вкъщи, разбирате. А като отида до тука, ми е някакво... Брат, защо? Какво правя тука в момента някакво? Виж колко съм неоткрито някакво. Много ми е тъпо. Отивам на бето. Веднага, брат. Веднага знам къде се намирам, разбираш. Ето тука. Плантвам бомбата, чакам, чакаля, заставам. Мисля, веднага на B-бомб сайда. Ремани майтап, наистина. Той мап е готин. Той мап ще го пробвам в компетитив, защото... Кеф има наистина. Това е City Spawn. Това е мидъла. Мидъла, вижте колко е basic. Това е най-basic мидъла. Даже на Мираж мидъла не е толкова basic. В смисъл, ти буквално си излизаш тук и само си чекалиш и... който пикне GG печага. Всъщност, мисля, че и терористите, и ситите имат еднакво време да стигнат до мидъл. Защото... Окей, естествено, че така ще стане. Естествено, че играта няма да почне 60 минутки. Ем колко бързо се стига до мидъл, интересно е. Да, с това. Например, но... бързо се стига до мидъл. Всъщност за 3-4 секунди се стига до мидъл от... Нямаме тук от колко време... Тук малко повече, да. Всъщност. Или, а той има по-пряк път, аз съм в рем. Това е явно по-пряк път. Тук ме спамва, тръгвам. Да, ами горе-долу равностойно стигането до мидъл, което ме кефи. Така един вид мапа е по-балансиран. Примерно не е като на Dust 2 терористите. Директно си седат на мидъла, което е малко така тъпо. Докато тук, където виждате, че и двата отбора имат горе-долу еднакво време да стигнат до мидъл, което ме кефи всъщност. Мисля да пикнат мидъл, имам преди, с Саве или с някакъв снайпер. Да, това е мапа. Мисля, че го разгледахме голяма част от него. Вече няколко пъти го обиколих. Може някои части... На 100% някои части съм ги пропуснал, като например ето тази тука. Ама... Какво се прави? Готини са маповете, нямам търпение да ги изигра всичките на компетитив, защото... Понякога ми втръсва да ги игра тия старите мапове. Особено Dust 2 ми е втръсна толкова от дома просто. И... Не ми се занимава с глупости. Да видим сега и този. Той не остават много мапове за разглеждане, така че ще ги видим направо. Има ли всъщност... Ето няма. Чакай, има ли още някои заложници? Значи само един мап с заложници има, това е Круиз, другите всичките са с бомба. Окей. Okay. И то точно най-тъпия мап с заложници, аз очаквах. Един по-готин мап с заложници, ето Круиз не е чак толкова готин. И също така не ги разбирам тия, ето излезе Operation и веднага правят кейс анбоксинг. Това са най-views хорс, хората, които знам някакво. Веднага са... Трилукс ще качи клипче, веднага спаркъл, санбоксинг. Брат, що го правите? В смисъл, знам, че имате пари, окей, ама. И аз принцип имам пари на анбокс, ама това е някакво... Знаеш, че като излезе Operation и направиш клипче с анбоксинг на... Това и веднага ще събереш лайковете, гледанията, глупостите. Трябва да сложиш една снимка на най-скъпото оръжие от Operation. Разбира се, това е...
Просто някак да не го направиш, всички го правят някакво. Перфектният тъмнейл за анбоксинг е. Нали, нови Operation, снимки, снимка с ключа на Operation-а, нали? И с, с бокса на Operation-а. И също така трябва да сложиш, нали, снимка, на която ти си такъв някакво е така да ти е паднало ченето, че да си така нали, някакво такова. И, и трябва да, нали, сложиш снимка на най-скъпите оръжия, нали, от най-скъпото оръжие от кутийката или на някакъв нож слагаш и гарантирано 100 000 гледания, брат. В принцип мога да анбоксам, нали, но не намирам смисъл от това да анбоксаш кутийки, най-голямата глупост е да анбоксаш. Макар че... Не ми кажа, че аудиото сега било толкова силно, едва едва съм се чувал. Намалявам го за всеки случай. Ще видя после дали се чувам. Ако не се чувам, съм говорил глупости толкова много време. Добре. Да го видим този мап. Зимна. Такова. Зимна е темата, която ме кефи. Изглежда като някакво много олдскул от 13-14 век. Интериора. Готино да има разнообразие в играта. Върви ми гладко мапа, което на мен, честно казано, доста ми харесва. Обичам мапове, които върват гладко. Има, има статуйка. Да, този мап задължително ще го пробвам в компетитив. Още сега като видях как е измислен. Тук статуйката е като паднеш, къде заставаш, тук може да станеш. Това ли е? Това ли е? Да си са... Ти реално... Добре, това са го измислили, защото... А, можеш от тук да... Да, да, можеш да плантнеш за различни места. Обаче, примерно, ако плантнеш бомбата, тук си абсолютен льохман, това го усещам. Защото трябва да седиш на сайда, за да пазиш. Но тук ще видя, че можеш да... Просто заложиш бомбата, ето тук да я гледаш от... От доста гли, който е готов. Да. Добре, това мап някакво го гледам чак толкова... Бяхме... Чай, бето всъщност. Бето трябва да го имам. Това е първия B-бомб сайт, който не ми харесва. Аз просто... Като ми... Аз минах от тук, ме. Минах от тук. Аз като минах тук, имам чувство, че... Че това е просто някакво... Някакво лонг нещо такова. Да, това е B-бомб сайт. Това... Просто погледнете колко лошо е измисленото. Защото... Не знам. Защо? Някакво... Някакво... О, кръчма, найс. А, бомб сайта до... горе-долу. Някакво много са тесни бомб сайда тук и... Или може би просто защото е различно и другите мапа не го правят така, аз не съм... Не съм свикнал, бе. Какво можеш да... си нагъл на този ъгъл. Добре. Готино. Горе-долу. Не очаквам кой знае колко от маповете, всъщност... Не... Не са чак толкова... Не, аз знам. Все едно ми е. Този ми изглежда познат между другото. Ама няма го пробвам. Аре, ето, ето ще го пробвам последен мап. Приключваме с клип, ще стана 20 и нещо минути вече. Това мап само един печага го направил. И така като го гледам, ще бъде бомба. Макар че не пише спауновете къде са, сайдовете само се виждат къде са. Не знам. Не знам да му имам ли доверие на този печаг. Аре, зарежди, да. На лоудинг скрина като го гледам изглежда готино всъщност. Да ще видим. Интересно ми. И да, това за... Това за кейсовете, не ме карайте да анбоксвам кейсовете. О, мапа трябва да си го правиш печага, защото тук е... Let's move out. Не си го направил смут. Това за кейсовете не ме кефи, защото е много... Много бич шите и аз не съм някакъв такъв, дето да отвори 5 кейса, брат, и да... Да прави една някакви такива работи. В смисъл, отварял съм кейсове много рядко, като някой донейте някакъв ключ, нещо такова, що да не... Да не отворя кейсове, нали, затова сте ги дали. Снимам клипчето, това. Но... Не намирам смисъл да давам пари за кейсове и за ключове, като мога просто си купа скиновете и ще ми даже по-готини скинове ще взема за парите, за които ще взема кейсове и ключове, така че. Мен точно за това всъщност 3 клик с Филип ме кефи от всички
най-много от всички, дето нека познат, ще умра. беше предвидимо това. Затова Триклик с Филип най-много ме кефи всички да снимат клипове, защото е най-точният печага винаги. Мисля, на видеото му, което пише, наистина е точно това, което очакваш да видиш от клипчето. Винаги е точно това. Move it, son. И не прави някакви тъпи анбоксинги, прави някакви статистики, които са готини всъщност. Стига се бързо до бета като сити. Като терорист не мога да разбера, защото не мога да видя къде им е спална. Това е отделна тема. Добре, тук имам място за самоубийство. Маповете, на които имам място за самоубийство, много ме притесня, че от постоянно ще има някакви олигофрени, които ще се самоубиват и ще тробват игрите. Но, ебе, тук. Сериозно ли, брат? Сериозно ли си сложил калижан тука? Това е най-несериозното нещо. Някакво... Очаквах да има готини места, на които да джъмпваш и такива работи. Обаче то печага просто казва майната ти педерас, който като ще скочиш отгоре на тоградата. Окей, печага, мерси. Майната ти на тебе. А църква ли е? О, има църква. Причаме на една мисия от Condition Zero, ако си спомнят, имаше с една църква, дето. Тук отвън къде се набучваше на кръщчето ли на ходиш. Old school shit. Дали мога да се кача фотката? Дали мога да се кача фотка? Това е интересен въпрос. Не мога, брат. Какво си го направил този мап? Аре, свърши по-бързо сега. Тук 100 секунди ще чакам. Go, go, go! Фристайм... Нула направо слагам. Не ми занимава с фристайм, брат. Къп павилионче сте служили. Ева ви права. Ева ти права, защото само един да си го правя мапа. Нека познаят, ако паднеш и умираш, какво си направил, печага? Служи си тука... Не, ми кай, не, аз просто знам какво ще стане тука. What? Не умрях? Holy shit! И какво? Защо си го направя това? Мисъл, то не можеш да стигнеш до там. Трябва с буст. Единствен начин тук е с буст. А това място долу за какво е? Това място долу е за... То ти е за нищо това място. И той е сигурно за буст. Не разбирам. В мапа трябва всяка част... Е, затова Dust 2 е най-играния мап. Защото всяка част от мапа всъщност има значение. Всяко нещо има смисъл в Dust 2. Всяка една позиция, всяко едно кашонче, всеки един ъгъл в Dust 2 има смисъл. Докато в този мап печагата просто се казва. Това тук ще го сложа така. Се опитам. А, тук не мога нещо да се опитвам. Добре. То площад всъщност е нищо. То площад явно няма да има никакви битки на него, защото някъде е спална сигурно и то площад просто е направен за тъшака. А и Б. Мисля, че сте сложили знаците на едно и също място. Кенеф, отваря се? Не? Дева. АВП спот. Както винаги. Трябва да има на такова мазно място. Е, ако го беше направил да мога се влиза в тоя трамвай, ще да е готино. Аз пък преклено съм критичен към мапове. Всъщност, не знам, че съм толкова критичен. Не чак толкова, кой знае колко зле мапа, но аз съм критичен буклук, аз съм гаден. Не знам, много отворени ми изглеждат на сайдовете, а пък много тунелчета се едно има по целия мап. Но да, това явно ще бъде клипчето. Надявам се да ви е харесало. Пройте оперейшена, ако искате не си го взимайте. Вижте, защото като цяло тъпо е, защото 5 евро струва. Първи оперейшен струваше 70 цента. Елякси беше 70 цента. Докато сега 5 евро, бате, е бал си е майката вече. И да, вижте ги маповете, пройте ги, кажете си мнението за маповете, какво мислите за повечето от тях. И анбоксите кейсове, ако сте олигофрен, или гледате анбоксинг на кейсове, ако са още по-голям олигофрен. Значи, просто това, което казах за кейсовете, просто помнете ми думата, точно това ще стане. Спаркал с Трилук Сития, задължително ще направят клипи. Тъмнейла ви го описах, още от сега какви ще са им тъмнейловете. Не, че ги хейтвам, но тия номерца ги знам от много време и малко така ми втръсна да им гледам уената. Но всеки си прави нещата. Не искам да... Аз кой съм аз да роствам Sparkles и Trilux? Аз съм абсолютно никой, така че... Не знам, що се обаждам въобще, но... Така е.
Това клипчето до много ви е харесало. Кажете си мнението за Operation-а като цяло, за маповете, за апдейта, за промените, за новите оръжия. Аз още не съм видял новите оръжия, между другото. Защо да не ги видя всъщност, ако са ги изкарали, нали, ако са ги сложили в менюто или са били твърди и заети да гълтат на хората парите. Нека видим всъщност дали сте добавили. Естествено, че не сте ги добавили. Естествено, че няма да добавите новите оръжия от Operation-а, брат. За какво ми е? За какво? За какво да ги добавяме новите оръжия, брат? Ай, кликам за детайли, ако има нови оръжия. Ама вие няма може да ги видите. Естествено, че няма може да ги видите. А има нов нож. Bowie Knife. Rip David Bowie. Вие не ги виждате в момента, но ще ви кажа. Значи има някакъв скин на Dual Barrett, който е супер чип. Скин на Mac 10, който е супер чип. Някакъв скаут, който е странен. Tech 9, която най-вероятно ще си я взема, защото съм Букук. USP, което е много тъпо. Glock, който е абсолютно да простотия. FAMAS, който е сено изваден от Mass Effect и ме кефи, бих взел такъв FAMAS. 5.7, който също е доста тъп. MAC 7-та ми изглежда тъпа. А, MP7-та е готина. MP7-та скина ме кефи, бих взел такъв. AVP. Естествено, че има ново AVP Elite Build, брато! Просто няма как да не добавите AVP Elite Build. Просто невъзможно е. Добавете всички Elite Build оръжия. Да. Между това, AVP Elite Build не е чак толкова. Ще изглежда готино, брато. Така че аз бих си го взял. Но да, дразни ме, че е Elite Build, разбира се. Дигъла, който гордо е готин. Естествено, Hyper Beast трябва да добавите нова помпа. Помпа Hyper Beast има. AK-47 Fuel Injector, който не е нищо особено. M4 има нов скин, който е точно същия като Desert Strike, е пълен букук. И естествено, новия нож, който ми е седнал за него. Пепе Бизон има нов. Гордо някакъв нормален. И това са оръжията, току-що ги казах имената и как гордо изглеждат, но... Вижте ги вие и си преценете, защото на мен ми изглеждат като семи едно за новите скинове. Само АВП-то гордо ме изкифи как гордо изглежда. И МП-7-цата бих казал. Така че това е всичко от мен. Дано ви е харесало клипчето. Чекнете Operation-а и чао!